Здравейте, аз съм Ива Николова, а вие сте с предаването Йога за всеки. Днес ще ви покажем Симхасана, Шашанкасана и Макарасана. Освен това, ще говорим и за правилното хранене. Заемете седнала позиция, Ваджарасана, където сте седнали върху краката. Петите са леко раздалечени, а палците на краката отзад се докосват. Гърбът е хубаво изправен и ръцете са по този начин върху коленете. От тук отваряме крака, отваряме коленете, палците отзад продължават да се докосват и поставяме дланите пред нас, като пръстите ни са обърнати навътре към тялото. Изправяме хубаво гърба, главата и отваряме хубаво гръдния кош. Заеми Марти тази позиция, отвори хубаво крака, постави ръцете, отвори тук и отвори хубаво гръдния кош, раменете назад. Оставате в тази позиция и дишате дълбоко. Ако може да останете около 3 минути. Асаната много добре огъвкавява коленете, тазобедрените стави. Подобрява дишането. Подобрява и стойката на гърба. Концентрирайте погледа напред, на нивото на очите, в една точка. Внимателно изправяме тялото, освобождаваме го от тази асана, прибираме ръцете, прибираме коленете и отпускаме тялото напред и надолу в Шашанкасана или заешката позиция. Опирате чело в пода, ръцете може да са отпуснати покрай тялото назад, а може и да ги изпънете напред по този начин. Другия вариант е да ги свиете и да ги сложите под челото. Застанете в позицията, която за вас е най-удобна от тези три и отпуснете кръста. Дишайте коремно и отпускайте кръста и гръбначния стълб. Thank you.
Внимателно изправете тялото. Оставате за малко в тази позиция, Ваджарасана или поза полудиамант, за да се върне кръвта обратно. И от тук заемаме Макарасана. Намествате лактите, така че да ви е удобно. Можеш ли малко по-назад да ги дръпнеш към теб? Да. Краката са изпънати, пръстите се докосват. Поставяте дланите под брадичката. Гледате напред, в една точка на нивото на очите. Раменете леко назад, отпуснати. Асаната е добра за гръбначния стълб. От тук започваме да движим краката, като с пети опитваме да удряме седалището. По този начин. Сега с двата крака едновременно. Отпускаме. Поставяме дланите от раменете, изправяме тялото и сядаме върху краката във Ваджарасана. Част от йога е и правилното хранене. Какво е нужно да знаете за него, ще разберем от Марти. Едно от най-важните неща, които трябва да знаем за храненето, е, че всъщност ние се храним със слънчева енергия. В растителната храна има много повече слънчева енергия. Основно това, с което се храним и което наричаме правилно хранене, това са плодовете. Плодовете съдържат най-много слънчева енергия. Освен това са зеленчуци, варива, ядки и житни храни. В тези пет вида храни се съдържа всичко необходимо за нашия организъм. Освен това, много е важно да знаем колко стара е нашата храна. Най-добре е да се храним с свежа храна, която е прясна. В храната, която е престояла, има много по-малко слънчева енергия. Следователно, ние ще захраним своя организъм с много по-малко енергия. Друг важен въпрос, когато се храним, е как се храним. Тоест, когато сдъвкваме храната, трябва да я дъвчим достатъчно, така че тя да може да я изпиваме, тази храна, а не да я преглъщаме. Друго важно нещо е, когато се храним, да сме в тишина сами със себе си. Едно от най-важните неща, което се казва в йога, е, че човек се храни сам. Тоест, това е като интимен акт, в който ти изяждаш нещо, тоест разрушаваш една форма, за да захраниш своята. И не забравяйте, винаги си задавайте въпроса преди хранене. Колко слънчева енергия съдържа моята храна? Сега ще продължим с Ваджарасана и варианти. Трябва да сте седнали с изправен гръб. Петите са
отворени, така че да може да седнете между тях. Пръстите, палците на краката се докосват. Тази асана е много добра за храносмилане. Може да се храните в нея или след хранене да заставате в нея. Като насочвате вниманието си, 3-4 пръста под пъпа, един пръст навътре и оставате така няколко минути. Дишате и осъзнавате. В случай, че имате болки в корема или менструални болки, може да заемате следната позиция. Хубаво стискате юмруци, събирате лактите и ги насочвате към корема и навеждате тялото напред и надолу. По този начин заставате в позицията. Ако можете с лакти да опирате лакти в корема и задържате така. Дишате. Внимателно изправяме тялото. Поемаме си въздух. Оставаме отново в ваджарасана. Така че кръвта да се върне обратно. Повтаряме следващ вариант. Събирате дланите отзад, ако е възможно. Можеш ли? Не. Ако не можете по този начин, може да хванете лактите. Да хванеш лакти. И така да наведеш тялото напред. Това е другия по-лесен вариант, който може да ползвате. А другия е да съберете длани мудра.
Внимателно се изправяме. По този начин много добре се огъвкавяват китките на ръцете, лактите, раменете. И сега ще покажа още няколко варианта, в които да огъвкавите добре ръцете. Вдигаш дясна ръка, поставяш я зад гърба, лявата хваща лакетя на дясната ръка и отново може да наведете тялото напред и надолу. Изправяме се. Задръжте и опитвайте да изправяте главата. Опускаме. Повтаряме с другата ръка. Изправяме се внимателно, изправяме главата, задържаме. И отпускаме. С това урокът ни за днес приключи. Аз съм Ива Николова, с мен беше Мартин Маринов. Вие сте с предаването Йога за всеки по БНТ 2. Желая ви здраве и усмивки. Гледайте ни следващия път.